За тази паметна плоча се зароди идеята от жителите на селото, които имат загинали във войните, тяхните близки. Като със съдействието на кмета на общината, областна управа, Министерство на отбраната се осъществи проекта, предстои ни откриване на 8 октомври от 10 часа. Имаме 5 човека загинали от селото, като в една от войните в Първата световна война, когато е започнало от тук и стласкването на румънската окупация. В битката с войниците имаме и 13 жертви от цивилното население на селото, които са помагали на българската армия, за да бъде България днес обединена. По тяхно искане и с благодарение на съдействие на институциите, които ги обявих преди малко. Колко общо са имената, в кои войни са загинали? Значи загиналите във войните, започваме с Балканската война, 1912-1913 година. Ефрейтор Васил Калауджиев. Значи Васил Калауджиев е починал в село Бекерли, Чаталджанско, Турция. Редник Никола Бошков е загинал в село Кара Агач, Лозенградско го дават, че е било на времето. В Първата столна война са загинали редник Йордан Мирчев Стоев в село Царевец, община Добричка, до днешна, нали, се пада. Редник Стефан Колев е починал в Чанище Прилепско, мисля, че е Република Северна Македония. Във Втората световна война имаме загинало едно лице, Любчо Миланов Любчев, който е загинал на село Четирици, Крумовградско, в днешна Северна Македония. Какво предвиждате като програма за откриването в събота? Ами за откриването ще започнем първо с химните на страната, на общината, на Европейския съюз и военен марш. Ще има литургия, изнесена от свещеници. Ще се поднесат вече цветя, речи, който иска да изнесе, нали няма да, от близки, от гости, от всички. Ще се поднесат цветя и една лека почерка. Защо е важно да помним тези имена, да помним паметта на загиналите в войните за България? Все пак не само, че са лица от селото, те са си дали живота за обединението на България. Ние сме длъжни по някакъв начин като българи да го отбележим това събитие и да се знае кои са паднали в боевете, за да бъдем ние днес нация и свободна държава.